Здравейте, приятели! Казвам се Айхан Инфая и днес искам да ви представя моето ново видео как да се храним здравословно с минимален бюджет. Пълнили сте някога пазарската си кошница с полезни за вас храни, а след това сметката е била шокиращо висока на касата? Противно на популярните твърдения и нагласи, здравословните храни не са по-скъпи. Експерти съветват да отделите специално внимание на няколко ключови продукта, за да имате на трапезата си храни, богати на полезни вещества. Не е необходимо да купувате скъпи продукти. Не се хвърляйте на скъпи предложения. Овесените ядки са най-икономичната закуска на света. Носят редици ползи за здравето на цялото семейство. Съвет. Когато сервирате овесени ядки, не добавяйте захар. Яжте сезонни храни. По-евтино е, когато купувате продукти в сезона им. През зимата отлично решение са зелето, брюкселското зеле и ряпата. Не забравяйте да сервирате и сладки картофи. Те са богати на бета-керотин, полезен за здравето на очите и кожата. Освен това, съдържат калий и витамин С. Ако желаете подобни видеа за вашия бизнес или за вашите услуги, можете да се свържете с мен в социалните мрежи или да посетите моята интернет страница aihaninfaya.com. За повече интересни видеоклипове се абонирайте за моите канали в Vbox и в YouTube.